Светът се променя. Умните бизнеси не просто поддържат темпото, те водят. Представете си, че сте част от индустрия, в която ефективността, иновациите и устойчивостта движат огромни печалби. Добре дошли във Ventas by D&S, където бъдещето на вентилацията се среща с високата възвръщаемост на инвестициите и глобалното разширяване. Традиционните решения са бавни, скъпи и устарели. Ventas by D&S подхождаме по уникален и иновативен начин към всичко, което правим. Нашите усъвършенствани композитни вентилационни системи не само са по-леки, поиздръжливи и устойчиви на конденс, но и значително намаляват разходите за труд, което ви осигурява по-високи маржове и по-бързо завършване на проектите. За нашите партньори и инвеститори това означава едно – висока възвръщаемост на инвестициите. С по-малко труд, минимална поддръжка и превъзходна издръжливост, нашите продукти не просто работят, те носят печалба. Ventas не следваме тенденциите, ние ги създаваме. Нашият ангажимент към непрекъснати изследвания и развитие означава, че винаги проектираме следващото поколение вентилационни продукти, поддържайки нашите партньори една крачка пред конкуренцията. Устойчивостта не е просто модна дума, тя е бизнес предимство. Нашите продукти са 100% рециклируеми и допринасят за сертификати като LEED, PRIM и DSS. За нашите дистрибутори това означава достъп до първокласни проекти и държавни стимули. Разширяваме нашия глобален износ за проекти по целия свят в страни като Гърция, Малта, Латвия, Австрия, България, Румъния, Молдова, Нидерландия, Черна гора, Франция, Обединеното кралство, Чехия, Босна и Херцеговина, Оман, Обединените арабски емирства, Саудитска Арабия, Катар, Израел, Палестина, Ливан, Казахстан, Бразилия, Кюрасао, Съединените щати, Перу, Индия и Нигерия. Като част от глобалното разширяване, Ventas Shops бяха открити в Кипър, Атина, Крит, Саудитска Арабия и Израел, за да приближат решенията до професионалистите на всеки пазар. Много скоро нови Ventas Shops ще отворят врати в Бразилия и Босна и Херцеговина. Нашите продукти също се продават чрез оторизирани дистрибутори в Нидерландия, Франция, Палестина, Казахстан и Перу. Нашата широка гама от въздушни решения включва системи с еднослотни решетки за безпроблемна интеграция с тавани или стени, вентилационни системи с интегрирани плениуми, специално проектирани за хотелски стаи, въздушни екстрактори за ефективна вентилация и циркулация на въздуха, ревизионни панели. Перфорирани ревизионни панели, налични както в плътна, така и в перфорирана версия. И, разбира се, нашето най-ново попълнение C2020 Smart Edition – таванно решение, проектирано за персонализиране, висока производителност и безшевна интеграция. Доверени от хотели, правителствени организации, водещи компании и професионалисти в строителната индустрия по света, ние доставяме иновативни решения с прецизност и качество. Всеки проект отразява нашия ангажимент към съвършенството, осигурявайки безпроблемна интеграция и изключителни резултати. Разширяваме се бързо и искаме вие да бъдете част от този глобален успех. Не пропускайте възможността да станете част от нашата растяща мрежа. Посетете нашия уебсайт, за да откриете как Ventas революционизира въздушната вентилация за по-умно, по-устойчиво и по-печелившо бъдеще.